Не, не, бягат от отговорност. Бягат от отговорност. Има прост ход. Защото се взима това решение от комисията по член 23, която е в състав двама ваши представители, един представител на Радев. Е, как не, не? Ще убият. Не, не, господин Борисов. Ето за това просто не е сериозен целият този разговор, в който вие си мислите, че ние сме участвали в някакъв заговор. Ако наистина си го мислите това нещо, очевидно 10 години във властта са много се откъснали от реалността. Хората са бесни и това, което се случва тук, си е абсолютно спонтанно. Никакъв заговор няма. Никакъв заговор няма. И е много страшно човек да живее и да си мисли, че има заговор и да му се случват неща естествено. Това от мен е да го знаете. Хората, че е страшно, когато човек живее и си мисли, че му се случват заговори, а нещата му се случват по естествен начин. Защото тия хора, аз тук огромната част, както ги знам, ги познавам. Те видяха това нещо и това нещо го направи НСО. Песника в заговор, не така, това не. Това е положението. Така, от вас аз лично не очаквам нищо. И вие мене това ме питате. Вие това ме питате мене. Мене ме питате защо НСО не ме е пуснал на плажа. А защо полицията не пусна хората? По същата причина. Та полицията е на ваше подчинение. Не, онзи ден питах какво тя да стане, ако гранична полиция била направила нещо. Айде сега, питам ви, ето сега, ето тук сега жандармерията го направи. Гледайте, репортаж от горете. Като, като се видя, че няма как да, да спрете хората, сега ще взимате оставки, за да замажете положението, да се извадите от, от това положение. Страх ви от Доган. Страх ви от Пески. Цел народ го знае това нещо. И да го съм да го казал. И хората го усещат и няма да понасят това нещо. И не е това заговор. Това не е заговор. Здраве желая. Айде.